Спомняте ли си това видео? Лаптопът в него е Lenovo ThinkPad T540, представител на T-серията на бранда, който екипът на Digital BG подложи на сериозни изпитания, с заливания с различни течности, с които практиката показва, че най-често има допир преносимият компютър. Изненадата се оказа приятна, когато разбрахме, че T540P оцеля на всички тези изпитания. Но това има своето логично обяснение. Той заедно с всички други представители на T, X, W и P сериите на Lenovo покриват 10 стандарта за издръжливост на американската армия по спецификацията Military Spec 810G. Както и тогава ви обещахме, заливането с течност ще бъде само първият от няколко различни краш теста, на които ще подложим тези професионални преносими компютри, предназначени за хора с динамичен начин на живот. Това на екраните ви е ThinkPad X260 и той днес ще бъде замразен. Бихме използвали течен азот, но едва ли някой ще залее лаптопа си с такъв. В този тест идеята е да пресъздадем ситуация, в която сме на ски или вечер през зимата сме забравили ThinkPad X260 в автомобила си. Така че ще поставим лаптопа в камера, която е минус 21 градуса по Целзий. Нека оставим машината да пренощува там. Практиката, която имаме на база забравени в автомобила през зимата лаптопи, таблети и смартфони, показва, че често те изобщо не могат да стартират повече. А дори и да го направят, заради конденс и термошок, получават редица хардуерни повреди. Време е да отворим нашият фризер, за да разберем какво е положението с P-серията на Lenovo. Видимо по корпуса на лаптопа има скреш и замръзнали капки вода. Нека го активираме. Следва кратък софтуерен апдейт, но компютърът работи без проблем. Корпусът на ThinkPad X260, както и този на всички други представители на T, X, W и P сериите на Lenovo е много здрав. Той е изработен от въглеродни нишки, върху които е добавен специален гумиран слой. Какво ще кажете да тестваме здравината? О, да! Има ли някой, който не обича да прави или гледа краш тестове? За да ви покажем, че тестовете ни са напълно реални, ще стартираме на дисплея часовник, който отброява времето, в което се опитваме да повредим лаптопа. В същото време той ще ни показва и дали хардуерът продължава да работи. Ще започнем с нещо по-обикновено, което обаче води до спирането на работата на обикновените преносими компютри, които не издържат на военни стандарти. Това са вибрациите. Не, това не е достатъчно. Нека раздрусаме хубаво. Да отворим капака. Добре, тестът е издържан. Нека преминем към нещо малко по-грубо и доста по-шумно. Нека добавим за всеки случай няколко изпускания от 50 см височина. И за да не си помислите, че пазим дисплея, ще изпуснем лаптопа направо върху него. Време е да разберем до какво доведоха всички тези удари и изпускания на ThinkPad X260 върху твърда повърхност. Това е картонена кутия. Тя по никакъв начин не може да навреди на лаптопът ви, но това вече може. Това е дъмбел с тегло от 500 грама. В този тест ще го изпуснем от 50 см височина върху ThinkPad X260. Опасното тук е, че тежестта е концентрирана и пада директно върху дисплея. Вече очакваме той да получи някакви наранявания. Ох, това болеше. Да го изпуснем с тънката страна за още по-ударен ефект. А за всеки случай, защо не хвърлим и втори дъмбел отгоре? И този път изненадата е приятна. Лаптопът остана здрав. Да разгледаме за наранявания по корпуса. Единствено откриваме леки дръскотини, появата на които след всичко, което направихме, е най-малкото, което можем да очакваме. Обещаните краш тестове с T, X, W и P сериите на Lenovo продължават. Следете Digital BG и ще видите още, може ли лаптоп да проработи след като го заровите в пясък и подходящ ли е ThinkPad X260 да служи като дъска за рязане при готвене в кухнята.